Това са най-хубавите пътища в Северозапада. Намирам се в град Лом. Сега ще ви покажа колко добре са изкърпени всичките тези дупки. След 200 метра напуснете надясно. Кара съм внимателно, повече от 40 км в час. Не може да дигне автомобила, защото ще попадне в някоя яма и няма как да избегнеш. Напуснете надясно. Съответно да изкривиш. След 800 метра в кръговото излезте през втория изход. Опитваме се да излезем от този красив град иначе, но със зле поддържана инфраструктура. Има обещание от агенция Пътна инфраструктура тази година да се осъществи проекта, те наречения за ремонт точно на този мост на изход от град Лом посока Волт-Чедрън и Козлодуй. Но след 200 метра в кръговото излезте през втория изход и после в кръговото излезте през втория изход. В кръговото излезте през втория изход и после в кръговото излезте през втория изход. След 200 метра в кръговото излезте през втория изход. Тук скоростта пада на 20 км в час, защото се образува трафик от автомобили. Всеки си пази автомобила от неприятности от пътя. В кръговото излезте през втория изход. Тези 43 км до Козлодуй са кошмарни. Сега ще ви покажа още на изхода. Ето, може би това трябва да е символа на града. Тези гуми, които са поставени върху дупката. Днеска има мъгла. Тук заобикаляме на зигзаг, за да може да избегнем дупките. Съответно срещу нас и блокир. За малко да спукам гума, но нямаше как да не се размина с тези автомобили, а тук имаше дупка пълна с вода. Съответно контейнери по пътя, по средата. Нямам думи. Трябва да се кара много внимателно, особено по този баир нагоре. Направили са кръпки тип шахмат, но въпреки всичко вече част от тях са с дупки. Видимостта е малка за хората, които излизат от съседните улици. Съответно пак на зигзаг карам, защото трябва да се избегнат тези дупки. Има свлачища отляво, отдясно. Тротуарите са в кошмарно състояние. Пешеходците излизат на пътя, за да ходят. А тук въобще липсват и тротуари.
сега има мъгли, видимостта е много намалена. А този път не е правен сигурно от над 50 години. Само кръпки и нищо друго. Още се стоят палажите. Отстрани на пътя съответно боклуци, мизерия и трафика се засилва. Тировете се чудят къде да минат. Съответно разминаването е много трудно. Колата подскача, все едно сме на друга планета. Такива неравности на пътя има. А скоростта не е повече от 40 км в час. И тук съответно вече е мъгла, трудно се вижда какво е състоянието на пътя, но не си го знаем, че е все така до най-високата част на Багира. Преди години след този участък положиха асфалт и тук до съседното село Ковачица пътя е добър.